Чакай. По-спокойно. Смени на... Пламък, чакай, дръпни се да го вдиша. Скандално за мен, защото Не ме блъскайте. нападнаха, са побили с физическа разправа, схвърляне на бутилки и полицията отказва да ги задържи. Ама имаше бутилки, които хвърчаха от За мен Атака. това е, нямаше бутилки от Атака, не дете да лъжете. Ние бяхме Не там и дете ги да лъжете. Две бутилки хвъркнаха от Не дете да централата на лъжете, Атака. защото лъжете, вие сте съучастници в престъпление. Господин Сидоров, аз съм граждан, аз съм... А защо ни бутате вие? Защо ни бутате вие? А защо ходите с... Сте ли едно турско мекере всъщност? Хорте, паза бе! Защо ви Си ли пазят в едно момента? турско мекере? Защо ви пазят и блъскат? Защо не питахте хулиганите, що Защо хулиганство? ви пазят и блъскат? Защо сте съучастници на хулигани? А вие защо блъскате? Защо сте съучастници на хулигани? Това ми Защо кажете. нас ни блъскат в момента? Кои са тия На хора кого за вас? изпълнявате поръчка? На Цветанов и на Борисов? А вие на кого изпълнявате поръчка? Господин Сидеров, на кого изпълнявате поръчка? Защо ни блъскат в момента, господин Сидеров? Стига се скрапе. Искаш да говориш с народа? Аз те питам. С чий вод беше избран Пеевски? Има ли депутат на Атака? Има ли Аз питам, само питам. Има ли депутат на Атака гласува за Пеевски? Сигурно ли си? Когато беше избрано правителство ДПС и БСП? Лъжете! Лъжци сте! Подли лъжци! Само че... Сериозно? Защо Слави Бинев? Защо ти? Защо избра Слави Бинев за европейски депутат? Ти беше против утрите. Защо Слави Бинев беше европейски депутат? Слави Бинев, кажи. Ние размахме така Ето, нямам пръст. Слави Бинев. Извиняйте, вие охрана. Слави Бинев. Кажи ми за Слави Бинев. Един жена си така да размахваш пръщи. Защо европейски? Защо Слави Бинев? Кажете за мултигруп. Вие кажете за пашата, който ви плаща сега парички на правителството. Защо направихте кворума за правителството? Кажете за пашата, който ви плаща. Атака! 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 Курви на Бойко! Курви на Бойко! Курви на Бойко! Марш от тук! Господин Сидеров, защо говорите така? Вие сте народен представител. Идете си приберете колорада! Това ли е поведението на народния представител? Защо говорите така, като сте народен представител? Точно така да. Така ли трябва да бъде? На агресията отговарям с... На простаците отговарям с същия език. Кажете ли са журналистите, господин Сидоров? Аз не обиждам гражданите, обиждам курвите на Бойко. Курвите на Бойко. Бойко! Курва! Бойко! Курва! Бойко! Курва! Бойко! Курва! Бойко! Така и възпитаваме Айде, децата. курвите на Бойко! Отивайте си, вземете хонорарите! Така и децата се Заминавайте! възпитават, го знаете, с този език в Народното събрание. Курвите на Бойко! Отивайте си, вземете хонорарите! Господин Сидеров, защо 2 години гласувахте с ГЕРБ? Курвите на Бойко да отидат да си получат хонорарите! Защо 2 години гласувахте с ГЕРБ? Защо не гласувахте против в Народното събрание? Защо с вашите гласове се прие изборния кодекс, господин Сидеров? Защо мълчите? Защо с вашите гласове се прие изборния Да кодекс? си купите, идете да си поръчате, да си получите паричките от Бойко! Защо с вашите гласове се прие изборния кодекс? Бойко! Курва! Бойко! И по този начин искат да говорите образование в България. Как ще превъзпитаваме в България и децата ни с този език? Сега толкова.